Смяташ ли, че Вселената те изпитва и наказва всеки път, когато започнеш да правиш нещо за себе си? Хайде да проверим следния сценарий. Започваш да правиш нещо, за което отдавна мечтаеш. Тръгваш с много вдъхновение и мотивация, но малко след като си започнал, излизат проблемите. Негативни емоции, сблъсъци с реалността, хора, които са некоректни. Нещата се развиват много по-бавно, отколкото си представил, или пък се случват с такава скорост, че въобще не знаеш какво да правиш. Това не са наказания или изпити от Вселената. Здрасти, аз съм Симона и съм хипнотерапевт и терапевт, който ти помага да си чувстваш всичките чувства, за да имаш живота на мечтите си. И често се срещам с този сценарий в личните си сесии. Това, което хората е необходимо да разберат за тези ситуации, е, че това са вътрешните блокажи, които излизат на повърхността. Ако успееш да ги разрешиш на нивото, на което те се зараждат, ще спрат да се проявяват и в реалността ти. Какво точно значи това и как се срещаме с вътрешните си блокажи на нивото на нашите мисли и емоции, ще ти разкажа на мастер-класа Mindmaster на 8 октомври от 19 часа. Остави ми коментар Mindmaster, за да ти дам линк за записване.